Казвам се доктор Георги Миндов, общо практикуващ лекар съм от повече от 25 години. Много са динамични нещата, които се случват. Много бързо реагираха. Това бяха първите, които когато се започна вакцинирането на 18 февруари да ни дават ваксините. Първа беше в понеделник програма Хипократ, която беше направила апдейтите и аз на 22 понеделник вакцинирах първите си пациенти. Това стана възможно благодарение на софтуера.